През август от Сила БГ сме ви подготвили много интересни продукти и предложения, от които да се възползвате. Ето и някои от тях. Започваме с 4-те нови предтренировъчни шота от Amix. Amix CarniShot 3000 е шот, съдържащ 3000 мг L-карнитин. Той е известен в ролята си на совалка, която прехвърля масните киселини с дълга верига през клетъчната мембрана, за да достигнат митохондриите, където служат като гориво за енергия. Amix GuaRex Energy and Mental Shot подпомага фокуса, концентрацията и повишава енергийните нива по време на интензивно физическо натоварване. Amix AKG Shot съдържа патентована формула с аргинин и глицерол, Glyceromax. Amix X-Fat 2-1 е отлична формула за изгаряне на мазнини и максимум енергия преди тренировка. Този шот съдържа патентовани формули като Glyceromax, Синетрол и X-Pure. Освен това има L-карнитин, бета-аланин, както и кофеин. Протеинът Amix Zero Pro е най-чистият и съвременен изолат на сероватъчен протеин. Той е подсилен с клинично тествана патентована формула Pro Native. Благодарение на нея, протеинът се абсорбира по-добре и става по-достъпен за мускулатурата. В доза от 35 грама има цели 33 грама протеин. Само сега имате възможност да се разходите през горещото лято с протеинов сладолед от BioTech, който се приготвя само за 30 минути. Перфектният здравословен десерт за горещите дни съдържа цели 26 грама протеин в доза и може да избирате от два страхотни вкуса – шоколад и ягода. Бъди наш трек за Flash Deals – изненадваща кампания, която провеждаме периодично. В нея ще откриеш разнообразни оферти за ограничен период от време. И накрая бъдете готови за дългоочакваният 15-ти магазин на Сила БГ. Той ще се намира в центъра на град Плевен и ще бъде с площ над 130 квадратни метра, разположени на два етажа. Очаквайте повече информация скоро. SilaBG.com – номер 1 на пазара за хранителни добавки в България.